Здравейте, приятели, и добре дошли отново в Нанкос Кичън. Какво ще правим днес? Ще готвим така наречените мързеливи пълнени чушки. Знаете, има мързеливи сърми, в които вие не трябва да ги навивате, а просто нарязвате всичко, слагате го вътре. В този случай ще направим същото и с чушките. Какво ще ни е необходимо за нашите мързеливи пълнени чушки? Чушки, разбира се, черен пипер, джоджан, червено пиперче, сол, 2 моркова, стар лук, магданоз, ориз и не на последно място кайма и олио за задушаването на зеленчуците. Първото нещо, с което ще започнем при приготвянето на нашите чушки, е да си подготвим мултикукъра. Отваряме го, включваме го, избираме програма Sauté и стартираме. Докато мултикукър загрява, аз ще си подготвя лука. В случая само ще го веля и после ще го нарежа в мултичопъра, защото съм мързелив, пък и рецепта за мързеливи пълнени чушки. Да знаете. Докато чаках минджата да загрее, си нарязах лука и морковите наситно. Сега ще сложим мазнината вътре и ще ги задушим. През това време, докато лука и моркова се задушава, ние ще си подготвим чушките. Трябва да си ги нарежем наситно. Нарязахме си чушките и е време да ги добавим при лука и моркова. Сега ще задушим и тях малко и ще добавим каймата. Имали ли сте случаи, където, например, правите пълнени чушки и децата ви не изяждат чушките, а ги оставят настрани и изяждат само пълнежа? Ето това е един начин да ги накарате да се изядат всичко. Все пак чушките са пълни от витамини и ще е полезно за тях. Задушихме и чушките и е време да добавим и каймата. Бъркаме хубаво, докато каймата стане на трошички. А случайно знаете други рецепти, освен мързеливи сърми и тези мързеливи пълнени чушки, които ви показвам? Може да споделите с нас, като оставите коментар долу в видеото, ще ни е интересно да научим за още подобни рецепти. Каймата ни е готова и е време да сложим ориза. Предварително го измихме и ще го добавим в мултикукъра. Разбъркваме хубаво. И сега ще добавим подправките. Черен пипер, джоджанче, червен пипер и сол. Разбъркваме хубаво. Време е да добавим водата. Когато готвим на мултикукър, водата е 1:1,5 или 1:2. В случая тук няма какво да пуснем вода, така че ще сложим 2 купички. Следващото нещо, което ще направим, е да изключим мултикукъра, да сложим капака под налягане, да се уверим, че клапата е на сил, да го пуснем отново, да изберем програма Pressure на висока температура, но ще готвим само за 5 минути. След като програмата свърши, ще оставим още 5 минути да освободи налягането от само себе си, след което ще му помогне. Приключихме с готвенето под налягане, оставихме за 5 минути преди да освободим налягането и сега е време да отворим и да видим какво се е получило. Уха е прекрасно, точно като на пълнени чушки. Сервираме го с пресен магданоз. Това е мързеливи пълнени чушки. Едно бързо ястие, което няма да ви отнеме много време и също така е вкусно. Ако ви е харесала тази бърза рецепта, може да оставите един лайк, също така се запишете за канала ни, за да получавате известие, когато качим ново видео. Така че, приятен апетит! Чао! До следващото ни видео!